вечер, скъпи приятели, гости и жители на Белица. Добър вечер и на вас, уважаеми зрители на музикалната телевизия Родина. Днес е празник. Празник, в който се обръщаме назад с благодарност и поглеждаме напред с надежда. Юбилеят на нашето читалище и празникът на града са като две могъщи реки, които се сливат в една. Река на духа, културата и традициите. И тази река се излива сега в множество тържества и в този прекрасен концерт-спектакъл, които са под патронажа на кмета на община Белица, господин Радослав Ревански. Белица. Градът, който обгръща душата със своя вятър, пее с гласовете на поколенията и преплита минало и бъдеще в безкраен танц на надеждата и силата. Нека с радост и вдъхновение отпразнуваме това голямо събитие, защото в него е събрана любовта към нашия град и платформата за венец на бъдещите успехи. Приятели, като гледам към вас тази вечер, виждам не просто публика, виждам живата душа на Белица. Виждам хора, на които традициите са нещо повече от обичаи. Те са животът ни. Нека празникът тази вечер не бъде само повод за веселие, а и за огледало, за да видим себе си и нашия дълг към бъдещето. Белица е дом, в който историята и съвремието се срещат. Сърце, което не спира да топти в ритъма на надеждата, любовта и вярата. Нека заедно, ръка за ръка, продължим да творим тази прекрасна история. Честит юбилей на читалището и честит празник на целият ни град! Да живее Белица! Dura tvoite, mautole mi sa moite.
Аз всички радости на тебе дадох. Аз всички песни с тебе споделих. Аз всички пътища по теб изстрадах. Аз всички дни на тебе посветих. Аз всички удари след теб събирах. Душата ми една не изгоря и ако трябва утре да избирам, отново теб ще избера. На запад, ако тръгнеш по морето, или на юг от синята река, говори ли на български сърцето? България си моята страна. България, вековна и красива, растат щастливи твоите деца. И знай, че любовта към теб, родино, Е вечен огън, страст и светлина. И колкото да скитам под земята, и колкото да срещам красоти, за мене няма друга като тебе. Българио, единствена си ти. И колкото да скитам под земята, и колкото да срещам красоти, за мене няма друга като тебе. Българио, единствена си ти. Българио, какво си ти? Прашинка и безкрайност, земя, огнище, обич и небе. Светът е необятен по случайност. Но в този свят аз имам само теб. С всичките ти изгреви и залези, с възходи и безропотни падения. Предавана, обичана, прощавана. Ти ставаш дом и после пишеш времето. И влагаш в мечтите ни надежда, най-светото през мрака препокрила. А името ти, синоним на нежност, повтаря, че човек е дух и сила. и всичките истории повтаря, поне докато първо не запомним, че бъдеще се пише само с вяра и с то чувство, че не сме бездомни. Такава си, избрах да бъда с теб. Една мечта. Разцъфнало кукиче. Земя, огнище, обич. Небе. Ти идеш от дълбочината на вековете. От потъмнелите страници на историята се усмихват твоите бездънни очи. Косата ти е прошарена от среброто на времената. Нозете ти са боси, а петите напукани. Наместо белези от златни гривни, по ръцете ти личат следи от вековни вериги. А над мокрите очи, на твоето високо чело, има черен кръст, горен с огън. От кога са мокри тия тъмни и дълбоки очи? От ония ли ден, когато ти вървеше през пожълтелите папрати, под кестените на беласица и бързаше да допреш устни до челата на ослепените Самуилови войници? Тогава ли се наляха очите ти? Или в оня ден, когато палачът на Челеби Сулейман надигна ятагана, за да отсече главата на светия старец Евтимий и ръката му остана вкаменена. Аз чувам, както ти, твоето сърце, в тъжните народни песни. Твоята пръст е раждала хляба на моите деди. Ти ме научи да квася в студения кладенец, коравия залък на нашето време, за да умекне. Ти приюти в недрата си своите храбри синове, обвеяни в ореола на легендите и подвига. Ти си тази шепа земя на Балканите, която се нарича България. Такава малка, а така безкрайна, като обичта, като народа. Коленича пред теб и целувам твоята невидима десница. България, това съм аз. Момчета, казвам ви го просто, по дядо Вазовски дори, че днес на вашата сила Господ Отечеството повери. Днес не е време за куршуми и нека всеки в този час си взема само тези думи. България, това съм аз.
и тя ще стане черква бяла, под златна ангелска дъга. Ще бъде роза разцъфтяла в самата Божия ръка. Щом стихне днешното безчинство и подир вашия оброк възкръсне своето единство, човек, отечество и Бог. Щом всеки с душа съгласна и пълна с любородна страст си каже простичко и ясно: България, това съм аз! Българио, аз искам да те събера в стих. Не мога. Аз искам цялата да те прегърна, ръцете ми не стигат. Как да върна това, което ти си ми дарила? Не мога. И пред братската могила, пред Шипка и пред Вола коленича. И без да казвам колко те обичам, с една сълза и кървава и страшна, за цялата ти обич се отплащам. Сълза на радост и от скръб проляна, сълза, в която ти си цяла сбрана. Поклонници на чужди етикети, на чужди гербове и имена, винете ни, винете ни, винете, макар да нямаме вина, за обичта към българското знаме, към българския слънчев чернозем. Родили сме се българи и няма рождената си кръв да отречем. И припомнете си, къде до днес от ризи на обесени мъже шито знаме, за да има Левски и да умре безсмъртен на въже. През тези ясни дни и ясни нощи не гледайте на нашето състръв. Отец Паисий обикаля още и проверява българската кръв. Но аз оставам. Аз и днес оставам наследник на безсмъртни имена. И през горчиви сълзи продължавам да пея горда стара планина. И винаги през изгрев или заник бих минал и през иглени уши, за да бъда като верен браник за българите в български души. Затуй будувам и не падам ничком и не целувам чужди знамена и казвам аз, България, над всичко, над всичко, над всичко и за всички времена. България, където сме родени, тук живее българския дух. Добрето там високо бди Балкана и в нас тече кръвта на Аспару. И колкото да скитам по земята, и колкото да срещам кръсти, за мене няма друга като тебе. България, единствена си ти. И колкото да скитам по земята, и колкото да срещам кръсти, за мене няма друга като тебе. България, единствена си ти. За мене няма друга като тебе. България, единствена си ти. България, единствена си ти.
Читалището в Белица не е просто сграда. То е живото сърце на нашата общност. То е люлката, в която прадедите ни искрено са вярвали, че знанието, творчеството, изкуството са ключ към свободата и достоинството на човека. В продължение на десетилетия това читалище е удържало бурите на времето, пазейки доброто у нашия народ и връзката ни с корените. Днес ние с гордост продължаваме тази свята мисия да съхраним духа на Белица, който се крие в песните, в танците, в народните обичаи и в усмихнатите лица на нашите деца. Ако можех да имам едно магазинче с 2 полички, бих продавал, познайте какво, надежда, надежда за всички. Купете, купете, с отстъпка за вас, всеки трябва надежда да има и на всеки бих давал аз, колкото трябва за 3, а на тоз
който няма пари и само отвънка поглежда, бих му дал, без да плаща дори, всичката своя надежда. Читалището е нашият дом, нашият храм на знанието и единството. С гордост отбелязваме този юбилей и обещаваме да го съхраним за следващите поколения. 140 годишният юбилей на читалището предизвика Асен Барбунов да напише своето усещане за ролята му и вдъхновено написа: Тук, преди 140 лета, нова зора мрака раздра. Небе небесна зорница, а читалището на Белица грей на прозорец към белия свят. Пътеводител на народната свят, читалището, родно и мило, към светлината пътя открило. За вярата, която посява в душите, за лъчите, отворили очите, за радостта, с която изпълваш сърцата. Поклон синовен, светино свята, храм наш свещен, бъди благословен. Прочувствени искрени думи, представени чудесно от Найме. Белица е дом, читалището е дом. И двата дома са съкровищница на миналото и са ключ към бъдещето. Градът ни е живо доказателство, че времето не руши духа, а го закалява. Белица е мястото, където всяко семейство носи своята история и я предава нататък в поколенията. Нека бъдем достоен продължител на тази традиция, като вплитаме в днешните дни любовта към българското, към знанието, към общността. Всяка песен, всяко хоро, всяка дума, произнесена в това читалище, е част от нашата обща съдба. Затова нека пазим и предаваме този огън, защото той е светлината, която ще води Белица и България и занапред. Уважаеми жители и гости на Белица, чест за нашия двоен празник, празникът на Белица и 140 години читалище Георги Тодоров 1885 е участието на световно известния ансамбъл Фолклорната перла на България, ансамбъл Пирин, покорил 5 континента на планетата Земя.
Той идва при вас с доброта и топлина, за да поднесе своя поздрав във връзка с нашия двоен празник. И нека с вашите аплодисменти приветстваме ансамбъл Пирин!
пенчерето, да видиш кой помина, умрех за него. Да видиш кой помина, умрех за него. Ми помина моето либе, мила майчице, ми помина моето либе, умрех за него. Кай що върви ветерве, стара майчице, кай що стои сонце грее, умрех за него. Си го сака моето либе, мила майчице, си го сакам моето либе, умрех за него. Ке си бегам аз по него, стара майчице, ке си бегам аз по него, умрех за него. Во Хрида, мила майчице, ке ме води во Хрида, умрех за него. Ке ме вози со кайчето по езерото, ке ме вози со кайчето, умрех за него. Zašto si se toliko jelila, bređana mu jelila, kukla zakuglilo, da li ti je stara makja bolna bređana ili ti je stari tako bolen.
Белица днес има своя празник. В концерта спектакъл България, това съм аз, под патронажа на кмета на община Белица, господин Радослав Ревански, участие взеха фолклорен ансамбъл Пирин с главен художествен ръководител Мирослав Димитров, театрално студио Вяра при гимназия Никола Вапцаров, град Белица, с ръководител Жорж Гатев. Фолклорен ансамбъл при читалище Георги Тодоров 1855 с художествен ръководител Исак Жулев. Танцов състав при читалище Георги Тодоров 1885 с ръководител Николай Манчев. Детски танцов състав при читалище Георги Тодоров с художествен ръководител Деяна Топалова. Представителен духов оркестър Димитър Мечев с диригент Димитър Лазаров и мажоретки с ръководител Биляна Масларова, град Велинград. Малкият рецитатор Никола Чуролинов. Ученици от Средно училище Свети Кирил и Методий, град Белица. Колко нощи аз не спа, колко друми извървя да се върна. Колко песни аз изпя, колко мъка изживя да се върна. Моята хубава страна, майка, татко и жена да прегърна. Там под родното небе чака моето дете да се върна. Моя страна, моя България, моя любов, моя България, моя тъга, моя България. При теб ме връща вечно любовта. Даже не иде по света, неизвестен да умра, ще се върна. Моята хубава страна и тревата и пръста да прегърна. Нека стана стръкче цвят, нека вятъра позна ме прегърне. Нека родните поля да ме срещнат с песента, щом се върна. Моя страна, моя България, моя любов, моя България, моя тъга, моя България. При теб ме връща вечно любовта.
моя страна, моя България, моя прекрасна страна, ще се върна. Гълъбите, които тези прекрасни деца пускат в небето, са символ на чистите ни надежди, на мечтите ни и на вярата в бъдещето. И както гълъбите се издигат високо, така и нашата Белица израства. Частица от прекрасна България, горда и чиста като нея. Да живее Белица, да живее България! Скъпи приятели, гости и жители на Белица, имахме удоволствието да се насладим на тази пъстра празнична програма, концертът, спектакъл България. Това съм аз, това сме ние. Днес Белица празнува. Нашият роден край, сгушен между планините, където природата е щедра, хората топли, а традициите живи. Тук всяко дърво, всяка песен и всяка усмивка пазят духа на поколенията преди нас. Тук рамо до рамо живеят и празнуват българи християни и българи мюсюлмани. Хора, които векове наред споделят едни и същи улици, едни и същи радости и празници. Тази хармония е силата на нашия град и пример за всички. Най-важното за един град е връзката между хората, обичта, доверието и единството, които правят общността силна и жива. И нека сега, уважаеми госпожи и господа, предоставим микрофона на човека, който вече 10 години не жали сили и енергия, за да бъде Белица това, което е. Господин Радослав Ревански, кмет на общината. Здравейте, скъпи жители и гости на община Белица. Здравейте, мили мои приятели. Добре дошли наистина в една от най-развиващите се общини в Република България. Казвам го нескромно, защото когато децата бяха като Харис, преди 10 години, аз поех един ангажимент да направя така, че да има млади хора в моята родна община, да живеем по-европейски, но най-голямата цел, която си поставих, е да обединявам хората и усещайки спокойния живот, който има в всяко едно населено място в нашата родна община, смея да кажа, че почти съм го постигнал. Или може би имам някаква малка заслуга, за което благодаря. Няма да говоря за инфраструктура, всички виждате какво правим. Аз поех ангажимент нито един крак да не стъпва на кал до края на 2027 година. Живот и здраве, до година завършваме всичко. Аз се обръщам към младите хора да четете и да имате знания. Правя връзка с празника, който има и нашето народно читалище 140 години, защото ако ние създаваме материята, ние правим сградата, то читалището и нейният ръководител и целият екип правят духа. Както е джамията и църквата, духа е важен вътре. Аз поздравявам всички читалищни дейци. Празника в Белица се превърна традиция. Хиляди хора, добре дошли още веднъж. Наистина 10 години за мен е чест да служа на вас. Благодаря ви. Благодарим и ние, господин Ревански. Поставяйте си винаги високи цели и да имате сили да ги постигнете. Благодарим за всичко, което сте постигнал до този момент. Сега ще предоставим микрофона на професор Николай Дойнов. Народното читалище навърши днес 140 години. И независимо от всичко,
То преодоля всички различия, които могат да се намерят и икономически, и политически, и духовни. То е читалище обединител, така както е обединител и българският народ. Господин Ревански, към вас се обръщам с един скромен почетен знак, за който сме гласували с оглед на вашата неуморна работа за защита и развитие на Народно читалище Георги Тодоров. От името на Върховния читалищен съвет удостояваме господин Радослав Ревански, кмет на община Белица, за принос към общонародното читалищно дело и по повод 140 годишен юбилей на Народно читалище Георги Тодоров 1885 със специалния почетен знак на Съюза на народните читалища. Аз ти благодаря, чакай си да има още. Удостояваме Народно читалище Георги Тодоров 1885 за принос в българската култура с почетния знак на Съюза на народните читалища и един малък скромен подарък – телевизор. Читалище Белица се ръководи от една смела жена. Тази жена я познаваме повече от 40 години. Нейното дело е нейният живот. Книгата, която издаде с помощта на община Белица и лично на кмета, намери радушен прием сред читалищата в България. Удостояваме госпожа Мая Падарева за изключителния й принос в развитието на народното читалищно дело със званието заслужил читалищен деятел. Мили мои съграждани, самодейци, колеги, хора с голями сърца, без които живота на читалището няма да бъде такъв, какъвто е и в най-трудните години, които се наложи да преминем. Няма да говоря много, защото нямаме време. Само искам едно да кажа, че благодарение на хората от община Белица, благодарение на кмета на общината Радослав Ревански, читалището в Белица постигна много в рамките на 10 години. Така че, господин кмете, пожелавам ви да сте здрав, да продължавате да работите със същия хъс и дух, да подкрепяте читалищата в общината, така както го правите и досега. Пожелавам ви много лични, професионални и обществени успехи. По повод 140 годишния юбилей на читалището, настоятелството на нашето читалище на свое заседание взе следното решение. Награждава с плакет заслужилия читалищен деятел професор Николай Дойнов за дългогодишно сътрудничество и изключителен принос в развитието на нашето читалище. И един скромен плакет, но той е за нашия кмет Радослав Ревански, за изключителен принос в развитието на читалището за периода 2015-2025. Белица наистина е град за пример, община за пример. Поздравления за всички, които влагат своята сила и енергия, за да бъде това така. Благодарим на всички.